Да, утре. Цяло детонация. Не бой се, сине. Каквото не е писано, това ще стане. Бог е над всичко. Само Той разпорежда с живота. Не е баш така. Ние семейство имаме. Всички сме деца на Бога. Пред Него всички сме равни. Но аз си мисля, че Той си пази добрите пилци. Само лошите дава на ястък. Ти да не си поп, бе? Защо да съм поп? Ми само този Господ ти в устата. Не съм поп. Аз съм саботянин, сине. Саботянин ли? Че какво и той саботянин, бе, тате? Аз нали ви казах, Бог си пази добрите пилци. Редник Иван Стайков. Аз, господин Федор. Ори! Слушай! Не, чай. Това не е кухненски ножа. Не, няма. Ще се порежеш. Байван, да стърка. Забой! Слъж! Мъчни. Ура! Мъчни, бе. Съвсем не мога, господин Федор. Защо? На мен религията не ми позволява. Ти му главата си имаш ли? Да, вярно имам. Как те е вярно? Ти знаеш ли къде се намираш? Пред лицето на неприятеля! А отказваш да изпълниш заповед. Аз съм саботянин, господин Федор. Нашата религия не забранява. Каква религия? Тук е фронт, бе! Миро! Я марш пред мен да те заведа при помощник командира. Той ще оправи тебе. Я ми... Байване. Степен! Какво сега? Ами, какво? До сега такъв като тебе не съм срещал. Каква религия? Не съм чувал за такава религия. Има, другари помощник. Нашата вяра е най-правата. Ние вярваме в Бога истина. Добре де. Тук всички са християни, а пък една. Воюваме. Нашата вяра не забранява. Само твоята вяра ли е на този свят, бе, човек? Ами хитлеристите казват друго. Те пък казват, убивай. И колкото повече, толкова по-добре. Така че ако слушаме тебе, тяхното царство ще бъде вечно. Така ли е? Тебе питам, така ли е? Той Господ Бог няма да позволи. Твоя Господ Бог досега в никоя човешка беда не се е намесил. И няма да се намеси. Той не си ли го разбрал? Грехота е да се говори така, другари помощник. Не е грях това, което е истина. Слушай, ти уж си за доброто, а искаш злото да владее света. Съвсем не искам това да паш. А тогава вземи пушката. Не, това не мога. Ей, на човек, бе! Слушай, ти много добре си познаваш вярата. А законите на страната познаваш ли? За отказ от оръжие пред лицето на врага се полага разстрел. Разстрел, разбираш ли? Това не може да бъде, другари помощник. Вашата власт не е като тяхната. Вашата власт е справедлива. Сети се най-после за нашата власт, а? А тогава защо не искаш да й помогнеш? Искам, другари помощник. Не само с пушка се помага. Аз имам здрави ръце. С тях мога да ви помогна. Виж, това вече е идея. Добре, ще те пратим с вързочния звод. Нека потича малко с катушката. Слушам. Добре, ще видим колко си е чакал. Свободен си.
Иван, ей! Дай! Аттай! Карай! Давай! Още малко остана! Тебе, дръж са! Давай! Стигате! Не гледаш ли, че му тече кръв? Отлично! Ратник Иван Стайков! Това е тая кръв. От носа. Слаби ми са капилярите. Слаби сте капилярите. Акълът е слаб да тебе. Какво работиш? Като цивилен. Столар съм, господин. Къв столар ти си факир, бе? И кол не може да тича по-бързо от тебе. Жене ли си? Такива работи! Никогаш! Съвсем не. Ти чури, човек, бе. Съвсем не, господин Фефева. Ами то се знае. Само ерген може да бъде толкова як, господин Фефебъл. Защо не си се оженил? Женен бях, господин Фефебъл. Жена ми побегна. Ще побегне я. Що побегна, бе? Знам ли? Жена. Ние съботяните често постим, господин Фефебъл. Пък тя не искаше да гладува заедно с мен, зато и май побегна. Абе, май не ще да е само за ти. Плата е от сатаната, господин Фефебъл. А човек не трябва да се допира до сатаната. Какво се смеете, бе? Можете ли да тичате като него? Значи ясно, че плата е от сатаната. Слушам, господин Фефебъл. Слушам. Еми, на тебе е дял. Моя дял Бог ще отреди другия. Я нема за нас. Бегай приготвача на Тисиби. Днес не бива, господин Фефебъл. Днес аз не ям. Какво приказваш ти, бе? Тук е войска, тук няма пости. Не бива, господин Фефебъл. Бог всичко вижда. Арно, че вижда. Значи ще разбере, че си изпълнил заповед. Бегай приготвача. Бе, Иване, ела вземи от моята. Ела тук, бай, Иване, ела. Ето. Ей, ти от моята чурбица. Аха. Голям готвач, имаме голям чудо. Яш, бай, яш. Яш, ще изтипя още. Дадох ли ти месценце, а? Така е. Спиро, ти ли си? Ако хвалите риба, знаете ли какво ще направим? Ще опържем тайничко и ще поканим помощника. Чудо човек е. Хенхох. Хальмунд. Ти пък откъде скочи, бе? Come here. Бе, слушай, я милостта ми намира. Какво съм ти направил? Come here. По-добре ти на една страна, аз на друга. Come here. Бе, мани тук ще вземе да гръмне, бе. Хальтмунд. Ти Христ проклет. Думкопф. Мани го тук ти казвам. Срама нямаш. Идвам, подкрепението идва! Тихо, Топличка ли, а? Топличка ли е вода? тихо, че плаши рибата. Виж, прекаляваш вече. Хваля тя! Дръж! Къде е метна? Душичка. Абе, къде е? А? Halt! А? Hände hoch! А? Stehen bleiben! Моля? Тео! Каква беше рибата, че не е видял, бе? Клен ли беше? Шарал ли беше? Немец! Какво? Немец, бе! Шантъв човек! Подмоли ти бъкани с клен, той за немец прика. Анския. Прости ми, Господи.
Ja. Nee. Ja. Къде бе, къде тръгна? Айде. Бай, Иване, той сигурно съботяне като тебе, а? Бе, вие глухи хора ли сте? Къде е рибата? Каква риба, бе? Тук имаше немец. Глей, шатъв човек. Ръката пъка на сриба, той за немец ми приказва. Бай, Иване, гледай какви парчета, Ване. Леле, бачо, Иване, ритна го като кон. От него човек няма да стане. Прости ми, Господи. Какво прави моят приятел? За съботянина питам. Искате ли да ви кажа моето искрено мнение? Точно това искам. Аз веднага бих му свалил униформата на това говедо и с един ритник бих го изпратил обратно в тила. Защо? Вчера за малко да го пленят. А. И другите двама са като него. Щяхме да стане за смех пред целия полк. Така ли? Освен това разлага морала на войниците. Ходи като някакъв пастор между тях. И има повече авторитет, отколкото нас двамата заедно. Затова той не е виновен. Затова трябва ние да си помислим. Да, но той дава лош пример. Така ли, че на мен ротния фатфебел тъкмо обратното ми казва? А каза ли ви, че не иска да носи пушка? Че как тъй не иска да носи пушка? Просто така не иска. Това войник ли е? Войник? С такъв войник в боя не влизам. А ще се наложи да влезем, поручик Минев. Защото нямаме друг избор. И не забравяйте старата римска поговорка. Коражът на войниците зависи от достоинството на техния офицер. Какви достоинства пред този глупак? В края на кращата аз съм офицер, а не пастор. Ама не я заслужавате. Слушай бе, ние с теб нали се разбрахме? Разбрахме се. Ами тогава защо не носиш пушката? Защо ми е пушка, догара помощник? Аз съм свързочник. На мен катушката ми стига. Добре, да, ами ако изведнъж немците нахлуят в селото, ще се оставиш ли да ти отрежат главата като на овца, а? Ще се оставя, догара помощник, но човек няма да убие. Няма да сложа такъв грях на душата си. Аха. Аз не знае колко си праведен. Или лицемер, като всички твои събрати. Но от теб искам само едно. Да си в строя с пушка. Разбираш ли? Разбирам. Изобщо не съм доволен от вас. И се чудя какво да ви правя. За мен има две възможности. Първата и тримата да ви пратя на предмостието да се попържите малко на огъня. Табелки ми излезе от вас хора. Втората да ви разпиша уволнителните билети и да се върнете оттам, откъдето сте дошли. Какво избирате? Ти какво ще кажеш? Аз оставам тук, другар помощник. А ти, Байване? И аз. Ти имаш ли да кажеш нещо? Аз да си кажа правичка. Какво гледаш? Да не сме дошли тук за гердана ти. Не говори строя. Слушал. Фелдфебел? Аз се уча. Започни проверката. Слушай! Господин поручик, аз взех гердана. Ти ли? Как можа? Лъжи! Лъжец! Аз го взех. Защо го направи? Питам те, човешки, отговаряй. Защо го направи? Видях го забравен там. Не знаех, че не е ломка. А къде е сега?